Със старта на приема на документи в Централната избирателна комисия започна и напрежението между двете крила на ДПС. Още преди началния час на регистрацията, депутати и представители на младежките формации, извинете, от двата лагера в движението нетърпеливо чакаха да влязат. Централната избирателна комисия забави регистрацията с повече от час заради спешно заседание на комисията, което трябва да реши може ли да бъдат регистрирани двете формации с едно и също име. Напрежението започна още вчера, след като от младежкото ДПС Доган започнаха да пазят ред, за да бъдат първи в подаването на документи. Хората на Пеевски пък твърдяха, че още в петък чакат за това. Малко след полунощ Делян Пеевски съобщи, че е регистрирал по електронен път своето ДПС Ново начало, като така представи публично и името на формацията, с която ще влезе в надпреварата. Любина Ганчева работи по темата. Още преди Централната избирателна комисия да отвори врати, представители на двете ДПС-та стояха нетърпеливи да подадат документи. Ние сме първи пред ЦИК. Аз в качеството ми на народен представител и младежкия председател Ибрахим Зайданов сме упълномощени от председателя на ДПС Джевдет Чакъров. Ние сме първите пълномощници тук. Първи ще регистрираме ДПС с лидер Ахмед Доган за предстоящите избори. Тончев бе помолен да коментира и заявлението, направено тази нощ от Делян Пеевски, че е регистрирал с онлайн заявление първи своята формация ДПС Ново начало. Пеевски чете указанията на ЦИК, както чете и устава на ДПС, като дявола Евангелието. Малко по-късно от пресцентъра на движението публикуваха и кратко видео с кадри от регистрацията в ЦИК, като подчертават, че ясно се виждало как групата на Пеевски пристига след представителите на ДПС Доган.